Господине, как се казвате ви? Пламен Димитров. Преглеждал съм ви преди колко Преди години? 4 години. Преди 4 години. Да. Имали сте запушена артерия? Точно така, на сърцето, прекаран инфаркт Да. преди 10 години. Тогава при вас като дойдох, проведохме едно лечение, което лечение, след като го бях провел и продължавах да пия билките, Да. наложи се да ми направят една катаризация. Да. И в момента, когато ми направих тази катаризация, докторите очудващо при първата проведена такава, Да. установиха 100% запушен коронарен съд. Да. Като проведоха втората, се установи, вика, не знаем на кое се дължи, но 5% се беха отпушили, нали, коронарния съд от това, което е било. Да. Значи и аз много добре се чувствах. Грешката беше моя, че не проведох лечението така, както трябваше, пролет и есен. Не сте направили всичко до край, както съм ви казал. Човекът се почувства малко по-добре и забравя. Иначе билките имаха огромен ефект. Според мен и затова идвам пак. Много ви благодаря, господине. Да. Значи може да кажем на хората, че билките лекуват. Разбира се, 100 на 100. Тебе с кръка. Да. 1 година, никакви обувки, 1 номер, никакви топчета, след щупване на 3 места и пропуск да ме гипсират. И след като дойдох при теб, Да. с няколко болезнени настъпвания и с малко билки за отрицателно време се оправих и нямам никакъв проблем. Никакъв проблем. Абсолютно. А трябваше да се правят ортопедични стелки, и то беха чудеси, и като ходихме Защото тук в кръка клиниката. постоянно оттичаше и де факто си купувах по 2 чифта бутуши, маратонки и обувки, тъй като на един крак си ми беше нормалния мой си номер, на другия трябваше по-голям. Значи кръка се оправи. Да, Колко години минаха? 4. 4 години. Да. Добре. Радвам се. И аз. Радвам се. Я кажи за шиповете. Ще поведа на мен. Добре, кажи за Значи шиповете. аз също имах проблеми с шиповете и тогава като почнахте да ме налагате, въпреки че ме предупредихте, че това го правите така само на приятели, но ефектът беше огромен и до преди 3 години не съм имал никакви проблеми и сега също искам да ми се повтори тази процедура, въпреки че е малко неприятна и не всеки издържа. Както вие казахте, че имало хора, които са ходили на бърза помощ сред процедурата. Но аз съм доволен. Да. Да, това също огромен ефект има това нещо. Значи, но човек трябва да знае, това е и призвание. Трябва да знае да не се плаши. Те се плашат и затова ходят после при лекари, защото ги боли. Да. Ама шиповете се оправят. То се оправят наистина. Значи аз, ето, като направихме това нещо, 3 години никакъв проблем. А след 3-та година, значи миналата година бях стигнал до положение, че сутрин, когато се събуждам, в момента, в който стана от кревата, аз припадам. Падам за момент, съпругата след 1 минута ме събужда и тръгва. И почвам гимнастики, разтривания. Ще направим процедура, и пак ще го оправим. Да. Добре, благодаря ви много и на двамата.